Здравейте! Във видеото, което съм решил да снимам днес, ще ви покажа как си приготвям пилешки крилца на пилетното ми барбекю на Трегър, за което ви споменах преди няколко клипа. За целта ще поддържам температура от 350 Фаренхайт, което се равнява на 180 градуса Целзий. Първите 10 минути ще направя нещо като топло опушване и затова ще поддържам по-ниска температура от 160 Фаренхайт до 225 Фаренхайт, което се равнява на 70 градуса Целзий до 110 градуса Целзий, но затова после, след като изляза при барбекюто. Продуктите са зад мен, закупил съм си пилешките крилца, които ще трябва да разделя на две части. Забелязах, че по тях има тези малки финни перушинки, които съм решил да обгоря с готварската ми горелка. Нека да започна подготовката на продуктите, след което ще ги овкуся и ще излезем да ги печем. Ето ме, вече съм при продуктите. Тук съм си наредил подправките, които ще използвам за овкусяването на пилешките крилца. Най-лесният начин е да се закупите от магазина готови подправки от този вид или от този, на тази фирма, но това е най-лесният начин. Аз имам моя рецепта, която ще следвам. За целта ще ми е нужно олио, българска подправка за скара, която закупувам от българският магазин, терияки сос, чесън на прах, черен пипер, куркума, мащерка, сол и червен пипер. Ето, това са тези финни перушинки, за които ви говорих по крилцата, които се виждат доста добре, предполагам, че се виждат на клипа. За целта ще използвам тази кухненска горелка, за която ви споменах малко по-рано. Лесно се запалва и ги обгаря по много бърз и лесен начин. Ще трябва да премина през всичките крилца. Преди да започна подготвянето и смесването на сухите подправки, ще залея пилешките крилца с терияки сос, за да се мариноват. Сега ще смеся подправките за овкусяването на пилешките крилца, а точната рецепта ще намерите в описанието на видеото.
Отивам при барбекюто на пелети. Първото нещо, което ще направя да го включа, както ви споменах и преди, то работи на ток, но използва дървени пелети от този вид за печенето и опушването на месата. Нека да го включа. Всичко е наред, дисплеят работи. От тук е контролера за управлението на цялото барбекю. Зад него се намира контейнерът, в който ще изсипя пелетите. В никакъв случай не мокрете пелетите, защото така рискувате да задръстите барбекюто и самия механизъм, който ги придвижва до зоната на горене, да се задръсти. За да добиете по-добра представа как работи самото барбекю на Трегър, искам да ви го отворя където е зоната за горене, да премахна решетките и да видите как се случват нещата. Тук е решетката с керамично покритие. Тавичката за излишната мазнина, която отвежда мазнината в кофичката отстрани под коминчето. Аз съм се опаковал в фолио, защото по-лесно се почиства. Тук отвътре е механизъмът. Махаме тази пластина и отдолу се намира зоната за горене. Тези малки дупчици, които виждате отстрани, са вентилаторите, които обдухват и разгарят пелетите. Сега ще го включа и ще видите как самите пелети ще почнат спиралата да ги вкарва, самият механизъм ги вкарва в зоната за горене и се възпламеняват. Секунда само да го включа. Ето, пуснах го. Този звук, който чувате от механизъмът, който се задвижи. Градусите, които ще започна, ще са 185 Фаренхайт, които съм решил. Нека да погледнем как механизъмът придвижва пелетите. Отдолу има релатан, който ще ги нагрява и ще ги възпламени. Ние ще поддържаме по-ниска температура, за да може първите 10 минути да опушим крилцата. Нека да го сгубя отново. Работата с този вид пелетни барбекюта е много лесна и удобна. Всичко се контролира от едно място, според вашите желания за температура. Виждал съм в интернет клипчета, в които хората имат проблем. При първоначалното запалване на дървените пелети се отделя този бял пушек. И ако той не излезе, както сега при нас от коминчето, е възможно вътре да има лек взрив. Затова моят съвет е, ако не сте работили с такова пелетно барбекю, дръжте капакът отворен, докато се възпламенят дървените пелети. Така ще избегнете това, за което ви говоря. Барбекюто е готово и е време да сложа крилата, достигна нужната температура. В момента съм на 185 Фаренхайт. Изминаха 10 минути, за които ви казах, че ще опушвам на 185 градуса Фаренхайт, което се равнява на 85 Целзий. Сега ще го вдигна до 350 градуса Фаренхайт, което е 180 Целзий.
Сега самият механизъм ще започне подаване на повече пелети към зоната на горене, така ще повишим температурата. Ето ме след около 30-35 минутки обратно при барбекюто. Навън се стъмни, защото започнах днес малко по-късно. Мисля, че са готови за обръщане. Нека да ви покажа за как изглеждат. Шумът, който чувате е от вентилаторите на барбекюто и от свъркането на крилцата. Изглеждат страхотно. Ето тук се е получило едно прекрасно. Цветът е добър. След около 30-35 минути ще се върнем и да видя какво се е получило. Мисля, че ще са готови. Ето ме след още 25 минути до барбекюто. Мисля, че крилцата са готови. Ще ги проверя с моят термометър, който използвам. Пилешкото месо е готово при 165 Фаренхайт вътрешна температура. Това значи 74 градуса Целзий вътрешна температура. Нека да видим каква е температурата на крилцата. Изглеждат направо чудесно. Пускам си лампичката, обръщам на Фаренхайт. Нека да пробуда това. 167. Готово е. Крилцата вече са готови. Ето как изглеждат. Цялото печене отне около час. Остава да пробвам и да ви кажа как са на вкус. Сочни са отвътре. Чудесен аромат. Леко хрупкави отвън, сочни отвътре.